Здравейте, хора! И ще ви кажа как я кино, какво и по-точно. Как съм си го направила. Това, тъй като ми трябва само дел, складната и телевизор. И и вода и самбет. Само това ще ми трябва. И канала ми ще ми трябва. Аз съм си взела една тук DVD. И съм взела за телевизора и помбера. И възглавницата ми е тук. И ще ви покажем първо и какво гледам. И ще гледам нещо на моя канал. Така, първо да видим какво ще си пуснем. Може би ще си пуснем... Може да си пуснем първото ми видео. Айде. Не, или искате да пуснем микса? Айде, микс. Честно. Това ли ми е първото видео? Първо е най-добре, преди да се нагребим да си измия. И сега ще направим фреш и си измирам. Преди това може да си измирам. Хора, не съм решила, че сега сигурно си викате, няма смисъл да гледам това видео. Тя само ще гледа и няма смисъл това видео, но също ще казвам и детайли за видеята. Първият е детайл. Значи не знам дали се виждам тук, че си държам таблета с едната ръка, с другата се мия. И ето и тук сега се бърша в много хубаво да. И много хубаво така за кожата. Скъпичката само да потъпваме. Детайлът е тук за това, което съм такова горе, е, че има почти също, само няма надпис отгоре. Си го спечелих от Bellbox. Много след 2 дни. Значи това го имах и след 2 дни получих още едно такова. Защо? Имам четки просто. Да, това беше чалендж. Без четки, обаче направих такова без. Истина да съм се споръчитал. Аз ще да коментарите така харесвате ли ме. Сега съм без грим. Не знам дали ми лети, бай съм без грим. Даже нямам микрофон. Пишете в коментарите. Вярвате ли ми, че нямам гланца?
Просто аз съм едно малко дете учи. Че не говоря. Почти нищо това видеото. Хвървям коя марка вода Христе. Аз много харесвам Девин и вода Свобода. И просто обожавам антиор и СС. Да, аз обожавам есенси Диора. Това хора има такива. Като цяло винаги на всяка 10 минути на видеото ще разказвам за нещо. Ще кажа нещо. Ще кажа някакви неща, не свършени с видеото ми. Хора, вие пишете в коментарите, можете ли така? Ако не мога да ви покажа как да се научите. Слагате един пръст, гледате го и вземете. Аз така се научих. Но ако не знаете, ако изтресне някой, така ще останете за винаги. Така че най-добре не го правите. Не го правете в училище и на шумни места. И на които се плаща. Пак не ги правете. Не е хубаво да се правят. Път може да се заболи част от окото. Може всичко да стане. Аз предпочитам да се гледам нормално, колкото така. Да. Това е извивачка. И такава извивачка да мигли. И тук за вежди. Като дойде 10-та минута на видео, тогава ще го спра. Не, че тогава веднага ще го спра, но тогава има шанс да го спра, да знаете. Това е след малко. И няма да има разказване на 10-та минута. Така хора, време да се абонирате за канала. Така, абонирайте се за канала. Върнете бутон. И се абонирайте с камбанка. Чао!